Вани, спечелихте или загубихте точки днес? Ами, смятам, че беше един равностоен двубой, в който смятам, че имахме леко превъзходство, така че в съблекалната така мисля, че се видя, че по-скоро съжаляваме, че не спечелихме мача. С какво бяхте по-добри тогава? Смятам, че бяхме по-комбинативни, добре разигравахме топката. Те играха с така с доста изритани топки. Следствие на тези комбинации от наша страна създавахме добри ситуации, които така не успяхме да развием до край. Как ти се стори тази важна ситуация през второто полувреме, когато очи в очи с противника в състезател ти се намеси и реално спаси равенството? Да, смятам важен момент в срещата и се радвам, че помогнах на своя отбор.